прекрасни деца, за Чеко и Зоя, принцеса Зоя. Шоу, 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 шоу. И пристига на пара от хумор специално само за най-красивото младо семейство. Боряки Джамотренски специално. И за най-красивата булка. Още една пара пристига за водещия, за най-добрия водещ. За най-добрия водещ специално. Леша, Леша, хей, хей. Пристига на пара от водещия специално за моя бажанак и още 10 паунда от логито специално за неговия въртовчет, за най-добрите съдбари, за Зинка и за Христо! Яша, айде, Ганчо! Есе, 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 есе! Яша, любов, за най-добрия зет и за най-красивата булка Грета! Айде, Ганчо, амаре Роменге! Шоу, шоу, шоу. Боряки, най-шугаре Джамотренски специално. И за най-готините клубове специално, за най-готините чорбаджи, за всички гости. Пристига на пара от младия зет, от Любо, от младоженеца, за своята бълта за принцесата Йоана и за другата принцеса по 20 точки и за най-добрата апаратура. Яша! И продължаваме долината на стрелите. Айде, Яша! И още на пара от кумата! За принцесите на Дансинга. И още една пара от кубичката специално само за принцесите. И от кума още една пара само и Боряки специално е Джамотренски. И за принцесите на Дансинга. За най-прекрасната баба! Яша, Зоня, Яша! И продължаваме за малката комичка специално. Ма ти си принцеса! Аха! За принцеса Зоя! Аха! Ма ти си принцеса! Аха! Ма ти си кралица! Пристига 20 точки от Христос от бара за своята прекрасна племеница принцеса Зоя! За малката комичка!
Зоя за малката комичка. И продължаваме за нашия батко специално, оригинално от Стрелата Груп. За Панчо! За Панчо, yes! И още на пара от комичката специално, оригинално, ой не Стрелата, още на пара от кума специално. От кума специално само за бате Славчо и от младоженеца пристига още пари. Поздрави само за батко Санчо специално.